Добро утро, малка пантичке. Абе, я не ме докосвай. Сърдита съм ти. Що, какво? Какво съм направил? Не какво си направил, а какво не си направил. Не ме защити. Кога? Снощи. Държа се като абсолютен страхливец. Нападнаха ме и ти избяга. Ама, ние снощи гледахме филм, после си легнахме, никъде не сме ходили. Чакай, пак ли си сънувала? Да, и ти пак нищо не направи. Чакай малко, я кажи какво сънува, защото аз точно четох един сановник и мога да ти кажа какво значи. Ами какво? Сънувах, че пак се разхождаме с Стоян в гората, аз шия едно ковьорче, той яде сладолет и изведнъж изкачат шестима мускулести мъжаги и ме нападат. Ама как те нападат? Е как? Сексуално разкъсват ми дрехите и ме мятат там на един дънер огрян от луната. Аз съм цялата настръхнала и гола и нямам къде да избягам. Еми, аз някой ще ползва ли торент, защото ще забавя малко. Ванеса, този дънер беше ли червен? Не, що? Защото ако сънуваш червен дънер е на пари. Аз веднъж така сънувах един червен пън и на другия ден спечелих 6 лева от лотарията. Велко, моля ти се, докато мен ме употребяват, Стоян нищо не направи. Изобщо не се притеснявай, това е класически сън, аз много често сънувам такива. Добре бе, само на мен ли не ми се присънват такива извратени работи? Не, това не е извратено. Символиката е абсолютно ясна. Значи, Ванеса е по-чувствителна натура, следователно има нужда да се случат по-вълнуващи неща. Видя ли, Стояне? Хората ти го казаха. Пак ли нищо няма да направиш? Как може такова нещо? Тя сънува, всичко се случва в нейната глава, а аз излизам виновен. Как става това? Ми аз ти кажа как става. Кажи ми сега, Ванеса на диета ли е? Да. Откъде позна? Антон е абсолютно прав. И аз като съм гладен, сънувам същите простоти. Ама с джуджета. Абе, просто я заведи на някакъв хубав ресторант да си хапне и всичко ще се нареди. Ами и силните усещания? Няма по-силно усещане от пържова с червено вино, брачет. А? Аха. Мислих си за съня. Лили е права. Трябва да правим повече стори неща. Хе, зайче, баче, ма... Тия октоподи, дето ги поръчахме, не са ли штури? 30 лева за по 200 грама е това, ако не е лудост. Уф, много си задръстен. Имам предвид нещо наистина штуро. Например, да направим бомба. И да избягаме спонтанно. Да, спонтанно. Само да проверя дали 7-2 не минава тук. В градска мобилност ще видя. Абе, каква градска мобилност? Айде, бъди бунтар. Айде, правим бомбата. Айде. Добре. Е, сега си тръгваме спонтанно. Само да мина през туалетната. Искам да платя сметката на Луная маска. Веднага ще ви донеса. Не. Аз ще платя на тебе, а ние ще тръгнем. А, още сте направили бомба. Тя иска да си спонтанен, нали? Да. Откъде знаеш? Няма значение. Даже ако искаш мога да излезам да ви гоня. Наистина, супер! Мога да се спъна, да падна, да ви замерям, да псувам, но струва пари. Добре. А колко е едно стандартно гонене? 10 лева, но ти си свясно момче, така че една псовня мога да ударя като подарък. Добре, ама да не е на майка. Нямаш грижи. Ей, Стояне, това беше супер. Видя ли той как ти ще ни псуваше? О, ей, това е да си спонтанен. Направо ми иде да ти скоча тук. И това не е ли спирката? Това не е ли 7-2, дето мина? Стървахме го! Добре бе, обаче вкъщи ще получиш много специален подарък, защото мина теста. Тест? Какъв тест? Е, проверка на смелостта ти. Помниш ли когато отидох до туалетната? Да. Тогава всъщност платих сметката на момчето и му доплатих да ни гони. Обаче ти не трепна и се уверих, че всъщност си много смел. Да, аз съм много смел и много прост. И така всички ще кажат, че Ванеса всяка вечер е по дискотеките. Ти така ли иначе искаш всяка вечер да ходим по дискотеките? Но не трябва да изглежда така. Оф, какво ти обяснявам? Трябва ми нова снимка. Тук ще стане. Ще ти я зацелам. Каква, че аз съм на диета, то е демагогия абсолютна.
пробвам и да ти скоча тук. О, фак, забравих. Айде, фак. Абе, ме, Анчо, защо забравяш, бе?